Имало едно време един човек, на който много му се пикало. Много ми се пикае. Няма никъде където. Я виж! Туалетна! Колеста някой влезна. Страх ме е батия. Яко! Опа! Не ме би! Аре! Костатка е! Само се затваря! Има пред ръце! Отключете ми! Отключете ми! Стоп! Време е за пържене. Готово!